Благодаря за представенето. Здравейте на всички. Вчера, в онзи дълъг ден, където стояхме до 6 часа, чухме много за новостите в ветеринарно-медицинското образование и наука. А сега чухте и нашето отношение на Тракийския университет по отношение на образованието и науката без животни. И бих искала да кажа, че аз съм плода на това образование в не толкова далечната 2016 година. Аз бях обучавана, извинете, именно с тези компютърни системи и мога да ви кажа, че те са напълно достатъчни, цялостни и ти дават точно това, точно достатъчно знания, цялостни, пълни знания, като за един истински бъдещ лекар. Така че има голяма полза от тях. Сега аз ще ви представя втората част на ветеринарно-медицинското образование без животни, така наречената клинична част на симулационното обучение в първия ветеринарно-медицински симулационен център в България. Това е ВЕЦИМ, няма поинтер, да? Обаче първо трябва да започнем с това всъщност какво е ВЕЦИМ, какво е това ветеринарен симулационен център в България. В действителност той съществува ето тук, с това съм го отбелязала, между общежитията на Тракийския университет и представлява, написала съм го, място за извън аудиторна практична подготовка на бъдещи ветеринарни лекари. И да го разбием това. Извън аудиторна означава, че този център предлага на студентите да дойдат в удобно за тях време, извън лекции и упражнения, за да тренират знанията и уменията, които са придобили на лекции и упражнения. Това е много важно нещо, защото симулационният център не взема от територията на упражненията и лекциите. Ние не искаме да ги изместим и да кажем, че ние сме по-важни. По-скоро ние сме място, където ти си отишъл на лекция, придобил си теоретични знания, отишъл си на упражнения, видял си демонстрация от действително практикуваш ветеринарен лекар и вече придобил си тази представа, добре, това нещо трябва да знае как да го извърша. Идват при нас и вече практикуват. Както каза нашия пръв лектор, за да научиш едно нещо грешно, трябва да го направиш към 50 пъти. Но за да го научиш правилно, трябва 100 и повече пъти да го упражниш. И ние сме именно мястото, където може на практика да си тренираш знанията. Сега ние на предишния слайд имаме самостоятелна подготовка и тематични срещи. И това какво представлява? Самостоятелната подготовка означава, че студента идва без преподавател, може на групи, може единично. Казваме, искам в този ден, в този час да се упражня. И какво имаме? Имаме симулатор за поставяне на богат и вземане на кръв, симулатор за поставяне на превръзки. Представете си сега, имаме две групи ходят на упражнение, всяка по приблизително 10 човека и едно куче, на което трябва да се вземе кръв. Сега ние не сме варвари, нали, няма всички да вземат кръв в това куче. Нали, ние сме се клели, както каза професор Бинев, да не причиняваме болка на животните, затова примерно или само преподавателя ще демонстрира, или ще даде на студент, който някога е взимал кръв, да демонстрира на колегите как се взима кръв и до там. И много други студенти нямат възможност, примерно, да вземат кръв по време на това упражнение и трябва да търсят друга възможност, примерно в клиниката, където, знаете, сте пак стресова среда, животни, болни. Може да нямат такава възможност. Затова при нас могат да дойдат, те са го видяли на упражнение и да го пробват. И, вярвайте ми или не, голямо треперение. Нали, аз казвам, колеги, кучето не хапе, няма да мръдне. Обаче те треперят, докато отворят абоката, докато го сложат, докато се ориентират в пространството. Поставянето на превръзки е по-простичко с Джери. Той е по-тъпичкият Джери от този Джери, но все пак върши отлична работа, както ще видите и след малко, за да се научат колегите как да манипулират крайниците, не да притесняваме едно животно на една маса 10 човека да го върчим и да го сучим, а да знаят все пак, когато е наранено, как да поставят превръзката. Сега
Това е другото нещо за на симулационния център за самостоятелна подготовка. Шиенето. Това е най-любимото нещо и в момента продължава да ме притесняват с съобщения и имейли, кога можем да дойдем да шием. Действителен проблем е в нашия факултет, трябва да ви призная, защото има един семестър оперативна хирургия и много малко упражнения. Съответно, пак 20 човека в трупен материал и един преподавател. Няма как на всеки студент индивидуално да му се обърне внимание и да му се каже, примерно, ти не си държиш както трябва инструмента или пък тук шева трябва да изглежда по друг начин. Идват при нас, записват си час и ние им осигуряваме необходимото внимание и необходимата помощ. Абсолютно всички инструменти с падовете, които са доста реалистични, бих искала да кажа, за да могат тази техника те да я придобият и когато се сблъскат с рана или с операция в бъдеще, те да си кажат, добре, това съм го правила. Или пък още по-страшното, като хирурга им каже, айде колега, затваря раната, дай да не треперят сега 10 минути, докато хванат инструментите, а да могат да си кажат, добре, сега ще започна на живо животно, защото съм го правил на модел. Имаме и много други модели, и много други симулатори. Имаме модел, който имитира кучешката глава за интубация. Имаме дупе, да, дупе, за катетеризация на пикочен мехур. Имаме микроскопи за преглед на готови препарати, инструменти, симулатор на сърце, както и в средата, виждате, нашия доктор Христов провежда тематична среща. Това, което казах в началото, освен самостоятелна подготовка, имаме и тематични срещи или с преподаватели от университета, или с хора от практиката, които провеждат на малък брой студенти някаква среща, която да им обогати знанията или да ги повтори, за да могат те да ги затвърдят тези знания. Както е в случая, нищо, че имаме и лекция, упражнения за ехография, имаме и среща, в която колегите идват и казват, искам да си ги затвърдя или имам въпроси. И така се научават всички копчета. В случая нямаме животно, а имаме себе си. Абсолютно същото нещо, за да можеш да освоиш основните техники на работа с този апарат. Сега малко цифри, защото без цифри една научна конференция, не е научна конференция. Само за миналата учебна година имаме 353 посещения от студенти. И не само по време на двата семестъра, а по време и на зимната сесия. Виждате, ето ги студентите на четвърти курс се упражняват как да слагат превръзки преди изпита и не само, за да могат да са адекватно подготвени за изпита. И което бих казала, че една от основните цели на симулационния център е да намали стреса при студентите. Този стрес се отразява не само на изпита, на изпита всички се притесняваме, сега е факт, но когато отидеш в клиниката и това животно усети, че си притеснен, това влияе както на цялостната ти техника, така и на поведението на животното. Ти трябва като лекар да си уверен и да си спокоен в своята техника, за да можеш да диагностицираш животното и да му окажеш нужната помощ. Затова в симулационния център искаме студентите да са уверени, че могат да го направят, дори и да нямат абсолютно перфектната техника, защото не всички сме перфектни и всичко се случва, но все пак да намалим това притеснение, да им освободим съзнанието, за да могат адекватно да помогнат на животните. Естествено, още, само един слайд цифри. Имаме анкета, която я даваме на студентите да я попълнят, след като са били при нас, с която демонстрирам, това е един от въпросите, именно този стрес, който го намаляваме според мен. Първият въпрос е каква самооценка си давате на уменията преди да сте дошли при нас да си упражните съответната техника и каква самооценка си давате след като сте преминали обучение или тренировка на съответната техника. Виждате, преди да дойдат при нас, много хора си дават слаба оценка, което е най-ниското. И много малко си дават отлична.
А след като са били при нас, вече много повече хора си дават отлична и много добра самооценка и нито един не казва, че има слаба подготовка. Сега, дали това е вярно на практика? Силно вероятно е, но това, което е със сигурност мога да ви кажа, че те вече не са толкова притеснени. И съответно, когато отидат в клиниката и трябва, примерно доктор Филипова им каже, добре колега, сега сме в предоперационна, пациента трябва да влезе с малко на операция. Започваме, аз подготвям медикаментите, вие служете абокат, подгответе пациента да може да влезе в операция. Студента няма да се притеснява сега как ще се случи това нещо, какво ще се случва. Той ще каже, добре, аз съм бил във ВЕЦИМ, слагал съм абокат, знам как да подготвя операционното поле, започвам реч и работа с животното. Съответно, това животно ще бъде обслужено както трябва, ще бъде обслужено с по-малко стрес от страна на студента и съответно това животно ще изпита по-малко притеснение и по-малко болка. Имаме и среща с практикуващи и поле за изява за самите студенти. Както ви казах, не само хора от университета, но хора и от практиката. Не съм включила, но имаме и срещи с колегата от Центъра за диви животни Зелени Балкани и с тях имаме срещи, на всички от които не участват живи животни, а имаме възможност да увеличаваме техните познания и затвърждаване на знанията с различни елементи, например, както е презентирането на някои фирми за храни, както предполагам знаете, храната е голяма част от здравето и съответно те се обучават както от лектор, който е дошъл да им каже за клиничното и за ежедневното хранене на животните, така и студенти, както се вижда и там, колежката, има възможност да представи с помощта на клинични случаи нещо, което е част от ежедневието на животното, а именно храненето. И по този начин колегите могат да осъществят връзка и с практиката и да навържат вече знанията, които са придобили в университета, с нещо, което действително се е случило вчера в някоя клиника. И за финал мога да ви кажа, че се радвам, че съм тук с вас. Надявам се, че ще продължим да се развиваме. Ние сме едва на 2 години и имаме доста още как да, поле за развитие и за изява. Надявам се, че в бъдеще ще можем да предоставим на студентите още повече възможности, да надграждат своите знания и умения. И по този начин всъщност да помогнем на животните, защото крайната ни цел е да имаме добре подготвени ветеринарни лекари, които да могат да работят спокойно за животните и да им оказват необходимите грижа и опазване на здравето. Благодаря.